Представи си, че носиш VR слушалки и си забравил за това. Точно така изглежда животът ти в момента. Протягаш ръце и виждаш тези крайници, простиращи се от тази форма, каквато и да е тя. Виждаш краката си как се движат, докато вървиш по улиците. Започваш да се движиш в пространството, започваш да възприемаш времето, докато всеки момент следва следващия. Започваш да виждаш сгради и къщи, всякакви различни обекти и започваш да общуваш с хора. И имаш отношения с тях. Спориш, бориш се, съдиш, преследваш всякакви неща, защото всички останали също преследват неща. И след това започваш да остаряваш. Започваш да угасваш. И когато смъртта пристигне, започваш да възприемаш нещо много по-фино. Докато се разделяш с това тяло, започваш да се възприемаш като притежаващ друго сънно тяло и се оказваш в този сънен свят, общувайки с всички тези сънни приятели, които си познавал преди. И така се оказваш от другата страна. Страна, която има свой собствен живот, точно като живота, който водиш сега, като тази физическа форма. Тръгваш на приключения, учиш се, израстваш и накрая се връщаш обратно в физическа форма. Играеш нова роля, имаш ново име, имаш нови приятели, ново семейство и си на това пътешествие в живота. И продължаваш да правиш това отново и отново. Толкова се потапяш в тази игра, че забравяш, че е игра. И сега вярваш, че това си ти.